Знаем ли твоята група? Как се казвате? Нека да й кажем. Аз съм в групата да е от Фейс. И от Фейс. Казваш, Абъртон, занимаваш се ли? Жена ли да съм взимал? Георги, не се занимава. Кузман, не се занимава. Галев, не се занимава. Тук още някой има ли? Янчо, как поне страсти на хората? Как се криш вътре сега? Пак, ела се усмихни поне те вика си. Не искам да убиваш Янчо. Ела с дим, бе. Янчо, не ставаш брат. Ще бием ли? А? Нашите момчета от групите гледаме и ние да не даваме задна, като стане нещо, обаче не всеки път се получава така, както всички искаме. Шенчев, тук да видиш кой съм. Шенчев, ела, Шенчев! Шенчев, ти дай да ти чува брат. Господи! Ела тук, кога? По-срамно е да избягаш, колкото да се сбиеш.